Здравейте, скъпи хора, приятели на YouTube канала Естер, Даниела Штурм, пак се появявам и този път съм в Южния парк в София, един много красив зелен парк и срещам един млад човек и той с зелена фанелка. Как се казвате? Пейчо Киров се казва. Пейчо Киров, окей, радвам се. Той не иска да бъде сниман, защото е така скромен човек, но пък за сметка на това е много важно, че ще чуем неговото мнение по някои философски въпроси. Така, добре. Първият ми въпрос, Пейчо, какъв е смисълът на нашия живот? Замислял ли си се? Може ли на ти? Разбира че е малко по-лесно, да. Всеки си е правил някаква равносметка, кои са важните неща в живота. То това е ясно, нали? Човек да се оформи като личност, да създаде семейство, потомство. Тоест семейството е нещо много важно за теб. Да. Добре. Тоест, приятели, семейство или кое е това, което е най-важното за теб? То не може да се каже кое е точно най-важното. Всичко е важно. Просто е, нали, според приоритетите на човек. Разбира се. Да. Добре, семейството. Нали, добре. Някои хора, кариерата има приоритет, нали, в живота. Разбира се, да. Добре. Което не ги види, нали? Добре, но какъв е смисълът на живота? Смисъл, добре, семейство, добре, ходим в училище. Човек, който може да отговори на този въпрос, това е въпрос за $1 милион. Добре. Няма универсален отговор. Всеки гледа, нали, през своята призма. Окей. Добре, ти вярваш ли, че има задгробен живот или този живот свършва след, да знам, 70, 80, 100 години, зависимост от гените на човека? Задгробен живот не зная дали има. Не съм идвал друг път от там. Но със сигурност има значение паметта за човека, след като си отиде на този живот. Тоест, вярваш, че човекът си спомня или какво се случва с нас? Останалите хора си спомнят за това, което той е правил при живе и какъв човек е бил и така нататък. Окей, добре, ако той не е написал книги, не е бил известен историк или поет или художник или пък артист, няма известен, как. Съм сигурен, че някога, нали, в някакъв разговор някое дете ще каже, то, нали, дядо, да кажем, добър човек беше. Това не е ли достатъчно? Добре, темата добър, това е всъщност моята тема. Ти смяташ ли, че си добър човек? Защото аз винаги питам хората, по какъв критерий аз мога да разбера, че хората са добри? Това е проблема, че всеки има различни критерии. Да, за съжаление. Например, Хитлер също си мисли, че е герой. Абсолютно. Не мога да кажа, че съм добър, мога да кажа, че се опитвам да бъда добър. Окей, добре. Старая се. Така, аз мога да определя, ако искаш, ние можем веднага да определим дали си добър или не. Добре. Аз имам един стандарт, по който меря хората и това са 10 Божии заповеди, които са в Библията и по тях аз меря хората. Например, една от Божиите заповеди казва не лъжи. Казвал ли си лъжи и колко? Може би всяко дете, кое дете се е признавало за беля. Да, нали, добре. Ако тогава още... Не, смисъл, ако си казвал ли си в миналото лъжа? Или не си спомняш? Аз мисля, че всеки е казвал. Осъзнато, да, може би да. Поне осъзнато, нали, не, но... Може би се е случвало и не си спомняш? Със сигурност се е случвало. Да. Ето, затова не случайно започнах от детската възраст. Да, точно така. Още тогава със сигурност сме казвали. Да, но времето не изтрива това, което сме направили. Научили си уроците? Да, учи ги. Дали така? Всъщност не, да. Добре. Окей, втора част с Пейчо, нали? Да. Добре, следващия въпрос е дали си взел нещо, което не ти принадлежи, защото това е също една Божия заповед, която казва, нали, не кради. Има ли такъв момент в живота ти? Аз като дете си имах играчките на другите деца. Това също е валидно, да. Валидно е, да. Взимала съм, даунлодвала съм музика, например. Това е също кражба. Абсолютно. Да, кой не е свалял от замунда? Да. Нали мога да казвам? Да. Плюс това, Така че направо сме си грешници всички. Окей, благодаря ти за Добре, следващия въпрос. Добре, до тук да кажем, че ще имаме и двамата по 2 черни точки. Добре. Следващия въпрос. Ще станат и повече. Ако и 10 ги изборим, но няма да има време за толкова. Но, например, знаеш ли какво значи прелюбодейство?
Да, знае. Добре. Има ли такъв момент в твоя живот? Защото това също всеки е една минал заповед. през разни опити. Нали? Да. Са разни неща. Да. Тоест, даже на английски има две думи, fornication и adultery. Adultery е за хората, които вече са женени, омъжени, които изневеряват на своите съпрузи, а пък тези, които имат секс преди брак, това се казва fornication. Оттам идва и гръцката дума, от порнея, гръцката дума, нали, порнографски филми и така нататък. Така, пишем черна точка, нали? Да, определено. Твоят приятел се смее, никой не го вижда, обаче го чува. Той не е по-добре. Искаш ли ти да участваш? Ама ти вече... Добре, ма ти си знаеш какво... Всеки си знае по въпросите. Окей. Всеки си знае, добре. Продължаваме. Не, за мен е важно всеки да се види в огледалото. Това е огледалото, в което ние се гледаме и виждаме докъде сме стигнали. Така, значи до тук добър ли си? Май до тук няма. До тук направо съм се заедно. Ти вярваш в Ади? 3 от 3, да. Добре, ама вижте сега, това е лоша новина, аз имам и добра. Сега чакайте малко. Така, следващото нещо, което аз бих искала да попитаме, дали си бил послушен на своите родители, дали си ги уважавал 100%. Наказвам 50, 55, 60. Опитвал се съм не става, нали? Всяко дете. Да, и аз. Нали, всеки си има моментите, прещавките, и казва, не, ината. Да, ината, да, така е, ясно така, да. Да. Да, добре, това означава, че има 4 от 4. Направо се отиват към 10 от 10. Петата бих казала, имам още един въпрос, дали аз много често шегувам с младежите и викам, добре, убили ли сте някого? Убил ли си някого? Стотици комари съм убил, примерно. Комари може, обаче не и хора, нали? Слава Богу, опазвам. Добре, мразил ли си някого? Всеки има моменти на слабост. Или под състояние на афект, които има неприязан, нали, по-голяма от обикновеното, но сега чак омраза не бих казал. В смисъл, има ли нещо като непростителност, някой, който ти е направил нещо зло? Всеки прави грешки. Грешки прави, да, но ти имаш и непростителност или горчивина в себе си. Аз гледам да ги забравям такива моменти. Да. Добре. Аз се надявам и хората да забравят боите, примерно. Да, въпросът е такъв, че някои не забравят и непростителността е един вид убийство. Да. Въпросът е такъв. Дали... аз трябва да го спирам, да. Добре. Окей, трета част. За да не станат много дълги, правим трета част с Печо. Добре, значи станаха 5 въпроса, на които отговори с положителни отговори, които има отрицателен ефект. Тоест, Печо сам си призна, че може би е лъгал, може би е откраднал нещо, може би е прелюбодействал, може би е направил някакъв вид духовно убийство, защото е мразил някого за един момент, т.е. бил е разгневен. Така че... Разликата между убийство и между гнев не, това е всъщност духовната страна на убийството. Тоест Исус каза, че ако мразим някого, ние го убиваме в сърцето си. Да. Така че мисля, че няма нужда от повече. Да, добре, като обобщим... Че моралните норми са, нали, тези 10 са толкова високи. Може би сме си грешници от всяка. Абсолютно, добре. Това е лоша новина. Аз сега искам да попитам за нещо друго. Ако сега Господ трябва да те осъди, защото има такъв, защото виждаме, че има интелигентен дизайн, има и интелигентен дизайнер. Тоест Бог, който ни е създал, трябва да ни поиска нали, как се казва на български, моята приятелка ми звъни през цялото време, защото тя иска да ме срещне тук, да. Значи, той трябва да ни осъди, защото няма как съдята да не осъди виновния. Тоест, ако ти бъдеш осъден, ще отидеш в ада, нали? Също и твоя приятел. Може би. Със сигурност, нали? Добре. Това е лоша новина. Аз съм на прага.
Да, ама не, то на прага е всеки. Ама то всеки е на прага. Сега, аз искам само... Аз искам само да попитам. Добре, какво направи Бог за всички нас, за да не отидем в ада? Защото той вече направи нещо. Аз още не съм се запътил на никъде. Не, той никой не се е запътил, но един ден това ще стане. Всеки ще скочи от самолета наречен живот. Въпросът е такъв, дали имате парашут или не. Знаете ли какво значи това? Защо на човек му трябва парашут, когато скача от самолета? Аз разбирам, но да ви кажа, като съм малко мъркатав, няма много да ми пука къде че съм. Смисъл... Добре, нека аз да ви кажа какво направи Бог. Бог изпрати своя син Исус Христос на този свят, за да умре на кръста за нашите грехове. На този Голготски кръст. И той възкръсна, защото беше без грехове. Тоест, той пое всички наши грехове и даже възкръсна на третия ден. И сега всеки, който се покае и постави своята вяра в Исус Христос, като едно малко дете, и каже: Господи, прости ми прегрешенията, аз вярвам, че ти умря на кръста за мен, и аз вярвам, че ти възкръсна, и аз сега искам този вечен живот, прости ми греховете и нека да бъда твое дете. Нека ти да бъдеш мой водител, ти да бъдеш мой Бог и аз да те следвам. И от тук нататък нещата са в съвсем различна посока, защото в него е мъдростта, той ни ръководи, той ни дава мъдрост и даже на края на живота ни имаме сигурността, че въпреки нашите грешки и грехове ще бъдем в неговото царство и ще имаме вечен живот. Нали? Ние няма нужда да бъдем перфектни, но ние трябва да бъдем като децата, да се покаем и да поискаме прошка. Окей? Разбираш ли? Да, разбираш ли? Да. Да? И двамата разбирате? Добре. Добре. Кога е най-доброто време да се покаете и да приемете Исус Христос за свой Спасител? Вчера. Аз бих казала, ето сега, точно в този момент. Да. Добре. Искате ли да го направим? Не, точно сега не. Добре, аз може ли да се помоля за вас? Да, разбира се. Окей. Добре, Господи, аз ти благодаря за тези млади хора тук и те моля сега ти да докоснеш сърцата им, да отвориш духовните им очи, за да разбират тази истина, спасението на душата, чрез жертвата на Исус Христос. И аз те моля да спасиш тях, техните семейства. Все пак те имат уши да слушат, все пак те приеха Евангелието, добрата вест. И само по себе си това също е едно чудо. Благодаря ти, Исусе, и вярвам, че ти ще направиш това, защото е по твоята воля. Благодаря. Амин. Чудесни.